От древни времена човек се взира в небето, в вездесъщите облаци, със страх и преклонение, за да види там дали грее или ще вали, дали трудът му ще бъде спасен или унищожен. Да види Божият пръст в съдбата си, Божият гняв или Божието помилване. Труд кървав Боже пожалей. Да види в облаците рая или ада. Върхушка, прах, ей, свода мътен, продран, запалва се и блясък. И още пак, о Боже, трясък, оглася планини полета. Докато не се появят те, властелините на облаците. Хората, които могат да променят времето и съдбата ни.